Здравейте! Днес искам да ви споделя как се чувствам аз и какво се случва с бебето в 26-та гестационна седмица. При мен нещата са сравнително по нормален начин се развиват. Забелязвам от време на време една необходимост, като че ли малко да забавя темпото на работа. Започвам да усещам, че така леко по-бързо се изморявам. Може би има и чисто психологическа причина за това, защото 26-та седмица вече е в края на втория триместър. От другата седмица би трябвало да се брои, че влизам в третия триместър. И може би това по някакъв начин и психологически така ми носи настроението, че идва по-тежкото време. Но в общи линии няма някакъв проблем. Да, естествено, понякога вечер има чувството на умора в крайниците, в краката и в ръцете. Като за това ще започна да приемам още повече магнезий като дневно количество. Аз ще започна да приемам и един нов медикамент. То не е медикамент, това е хранителна добавка, в която има допълнително и калций, и много други химически вещества, които би трябвало да облегчат това чувство на дискомфорт. До тук при мен килограмите, които съм качила, са 7, което, доколкото прочетох, е съвсем нормално до края на 6-я месец да има качени между 7 и 10 кг. Това е съвсем в рамките на нормалното, при едно здравословно и балансирано хранене. Сега, доколко беше здравословно и балансирано по време на великденските и георгиовденските празници, не знам. Но все пак пък човек има нужда и когато е сред най-любимите си хора, да, както се казва, да му отпусне по-малко края и да се чувства добре. Това бих го направила всяка една година, дори нали, когато не съм бременна, така че най-малкото пък в момента смятам, че беше необходимо да се по някакъв начин ограничавам. Това е нещото, което се сещам при мен. Другото нещо, за което прочетох и при мен се наблюдава, са едни контракции, мисля, че даже вече ви бях споменала. Това са моментите, в които целият корем се стяга като топка, понякога застава в малко неестествена форма. Вижда се направо, то си се очертава едва ли не къде е гръбчето на бебето. Тези контракции не са болезнени. Имат кратка продължителност. Вчера разбрах, че се казвали, може би са кръстени на някакви откриватели, както обикновено се случва, контракции Бракстън Хикс. Но аз имах такива контракции по време на първата бременност, относително от много по-рано, този път по същия начин. А те били особено характерни сега за периода, нали, на третия триместър. По някакъв начин тялото си се подготвяло за онези контракции, които сме раждали по нормален път, си спомняме, може би никога няма да забравим. Но тези контракции не са опасни по никакъв начин, просто трябва да не се случват прекалено често, примерно на по-малко време от 10 минути, да не се започна да се повтарят, тогава евентуално трябва да се потърси естествено съвет на лекаря, за да се приемат адекватни мерки. Иначе бебето в тази седмица вече би трябвало да е около 32, 3, 5, някъде го дава до 38 см. Това много трудно може вече да се измери с точност, тъй като то вече му е тясно и през цялото време е със свити кръченца или леко главата напред. Като тегло би трябвало да е
между 700-850 грама. При последния преглед всъщност се оказа, че бебето е точно толкова, 793 грама, така че движим се в норма. В момента при бебето основно се развива слуха, може да реагира на шум. Това и на практика го забелязвам. Примерно, ако съм в по-шумна среда или нещо се случи, по-силна музика понякога по телевизия, нещо пуснат, наистина започва едно много очистено ритане. Общо взето може вече да се забележи някакъв тип комуникация, дори когато кажа нещо на бебето и след това млъкна и изчакам, се усеща едно ритниче. После като започна да се шегувам и пак да му говоря нещо и като спра и изчаквам отговор, пак се усеща ритниче. Не знам доколко е случайно, но може пък и да не е. Може пък наистина чрез слуха и гласа на мама вече да започва да се мъчи по някакъв начин да изказва своите, знам ли, просто да комуникира, да дава някакъв отговор. Много е приятно това чувство, когато имаш време наистина да се насладиш на тези първи вид комуникации с бъдещия голям човек. Продължава да се развива и една особено важна субстанция в белите дробове, която ще помогне на всичките там разклонения да заработят както трябва. Именно тази субстанция, именно развитието на белите дробове на бебето през този период позволяват при евентуално преждевременно раждане риска вече да не е толкова голям. Т.е. обикновено бебетата, дори родени от 26-та седмица нататък, в повечето случаи биват спасявани точно поради етапа на развитие на белите дробове. Започват вече да си отварят очичките, клепачите през тази седмица. Ирисите им още не били наситени с цвят, така че не можем да говорим дали бебето ще е с кафеви или с сини очички, пък и те отначало всички се раждат с такива сивкави. Но малкият човек полека-лека започва да се подготвя за средата си навън. И наистина, може би това, което най-много упражнява, са движенията и ритничетата, които се случват в всеки един момент на денонощието, без значение дали мама в това време е уморена или се пада периода, когато да спи. Започне ли такова бодърстване, може би понеже все още е относително широко, има място къде да се завърти. Наистина тази активност, тя не е болезнена, но се усеща доста силно и ме буди често нощем, защото започва едно голяма игра, но това са съвсем нормални неща, няма как човек да не го приема с усмивка или да се сърди на това нещо, просто малкият човек се подготвя за живота. Това е за сега от мен.